С много голямо удоволствие си работя тук в отделението. Познават ме в областта, помагаме на много хора, не сме отказвали помощ на никого. Винаги откликваме на нуждите на пациентите от медицински грижи. В последната изминала година се убедих, че в работата ми в Общинския съвет мога да бъда полезен и в тази си нова дейност за мен. С експертизата, която имам, мога да помагам с идеи, които са полезни за здравеопазването в областта. И се надявам така и занапред да продължим съвместната работа с общината и болницата. Моля да ме подкрепите в тези избори за кандидат за общински съветник, за да можем да продължаваме да работим заедно с община Хасково и МБАЛ и да осъществяваме всички наши проекти, които имаме за здравеопазването в областта. Подкрепете ме с бюлетина номер 49. Купуването и продаването на гласове е престъпление.